Утре в днескашното видео ще играем Minecraft Hardcore с един мой приятел, ютубър. Ще оставя линк долу в описанието за неговия канал. Не забравяйте да се абонирате и за неговия канал. Ще ви хареса. И това е нашия първи ден, първи епизод. Страхотно ще бъде. Крава. Играем на стари версии, защото в момента той ще оправя компютъра и не можем да играем на новите версии. Кажи нещо, Майнби. Ето влезе. Вижте колко е фрики. Гъняр! Що ти лаги така, бе? Вижте, когато ударя това към в въздуха. Добре, аз събирам материалите, събирай храна. Колко направи голата ти, бе? Нещо. Голата ти направи 360. Да касна ли за тебе неща или... Не. Добре. Какъв си гаден. Ням. Не. Ай! Ей, хардкоре. Човека левитираш. Да. Да ти кажа бърз начин за къща. На нас... не. На нашия респаун да бъде къщата. Добре, чакай само да... Опа, о. Знаеш, ще снимка, че въвиват да направи. Не, благодаря. Да, благодаря. Мара, колко бързо крафнах. Йоинг, вземам всичко лаги на куче. Бати си ми взел даже въглищата, които си ги бях запазил. Само и ба. Майче намерих нова къща, виж. И такова трябва в тази. Изкопах 2 блока и намерих. Таен басейн. Да. Нищо си видя. Аз имам басейн, ти там са врай, на мен друго не ми трябва. А? Съм на разхода. Вау, къде ли изхода? What the fuck, тук какво има там долу, бе? Якост. Но само да се изгледа. Мухахаха! Революция! Това истинските фенове на Майн би могат да разпознаят от някъде. Да, аз съм този човек. Това е жесток. Мамата! Здрасти! Какво правиш? Доки паркур кравата, че... Ох, нещо ми яде ръчката. Много шале. Две ще живеем заедно там.
Та-на-на-на-на-на. Не научиш, ще ли го казваш? Да. Ду-ду-ду-ду-ду. Цето в наглата да съм което... Трябва да бъдем такъв мод, който когато държим торчи да свети. Трябва да си печка. Вау! Супер е! Много постарна. Страхот има 100% място. Мога да се разкарвам краката навсякъде. Значи, най-добре. Ще ти бъдам да най-по-полезно такива неща, откакто моите. Добре, страхотно. Само че аз имам Ама тя взема крафтинг тейбъл за малко и ще взема и моя торч, който съм го дал с моите пари. които ги имам. Но се приятакам. Сега трябва да играм чакаща игра. И до тогава искам да питам няколко въпроса. Някой чигон са с мене. Да. Така. Не, малко. Да, ой! О, ти ли ще играм? О, и аз мога така да играя. Няколко стоите ли минути, крафтвайки някакви глупости. Наяш лопата, бе! То точ никой няма си го взема за себе, защото... Добре, една ябълка. Една ябълката. Следващия път да се задаваш тази ябълка. Пикантен точно. Има вкуса пикня. Заради това му викат, че е пикантен. Пойна. Какво трябва вътре? Камъни. Майнкрафт. Ще направя някаката къща, евър, ще ми завиждаш. И фик ще ми завижда. И Тони Стораро. Бате, ще ти заречи на кирка. Не си послал следващия път да дойдеш тук, иначе му отмашвай. Не мога да идиш. Нали си посмял? Нали си посмял? Нали си посмял? Thank you. Че той ще остана от моята страна. Я. Вкратите му се. Да, не си поднял. Айде. Какво правиш така? Съсъм за къмиш как блокира? Какво става, бе? Май някой... Дай ната вие.
не си, продължава. Дум. Дрифте, мирче. Гонёр, ти си поставил шибани бог. Що вързгав? Че за бати, това виждаш, ще има толкова много цензура. Почва само на... Съседи, това ти ли си, бе? Да ти... Не. Аз се питам, наистина това планина ли или просто така са предвиждате или... Нищо не се чу. Бате, що чувам пати, които се гъркат в момента? Що само... Бате, какво се гърчиш там, бе? Нищо не правя. Бягай! Покинах си пътя до себе си. Сигурно това си зад мен се опитваш да ми го караш. Чао, няма съм видил бойче! Скелет! Заградих се на спокойствие. Безплатни стълби! На кого ли са? Намерих си бял с моите. Какво виждаш това? Имам безплатни стълби, кое искаш? Ей, вече мога да ядем. Вау! Бягай! Покривай! Зомби! Айде, опитай се. Аз ще блокирам всеки случай. Къде са още? Трябва ми... О, бомбил.
Скелет! Бегай! Изрод! Мога да спра с голямо момче. Не мога! Дори! О, ей! Ако ми е в гръб. Ти са два, аз нямам храна. Май ще умра. Ама ти са два! Вече, ще красна меч. О, вече съм голямо, че имам меч. Е, там са. Тук е го. Виж го. Чикен нагета. Малък чикен нагет. Гледай сега как ми се дропна отгоре. Бия го. Фортнайт! Само умрите. Ето го другия. Ти Фортнайт играеш? Маля. Хуана, може ли? Отиди ти го бяса на 2 сърца и половина. Е, по-добре си от мене. И аз така че отивам. Как лаги хубаво. Ако ме ще направим нов сървър, нали? Ако ме ще направиш нов сървър, нали? На мен ще ми трябва вода. Не питай защо, обаче... Бате, защо леги? Храна. Вау. Не, аз го знам наизуст. Къде е къщата? Опа, ето го. Ето го къщата. Вземай де. Ти кажеш. Правя въглища и после тези въглища ще ги направя на храна. Не питай как ще направя въглища на храна. Мор от зомбитата, бе! Чакай! Да, аз вече имам хол, аз вече... Ето тук ще не бъде фермата. Аз вече имах място, къде ще не бъде фермата. В цели. Да. Добре, тук ще има една голяма ферма. Бам-бам. Прас, таки млас. Да, по тази версия имаш много вълци. Вече съм фермера Джо. Наричай ме Джо от нататък. Търквам!
Просто нищо, че ще бъдат разкакни като въртвам. Остана. Вало май умря. Да. Бате, в момента, ако ми излезе крипър в гръб, аз просто ще гръмна, аз вместо той. Ало, тук ли си? Да. Значи не е добре. Това няма само Те всеки... Синко, тихо. Ако си тук, никой няма намери. Вони си им лайк, о, ето ги, бягай се не. Бате, да, наистина, намерих само една крава. Ще кажеш овце. Да, за че имам един хляб. Това дърва толкова на манери, па го махна пъти. Сега сте на барогата. О, я зачем хляб ти? Не. Ям хляб. Не, запазва хляб. Ям хляб, не запазва хляб. Запазва. Дървета навън. Ти голяма глава, пак дървета навън. Браво! Две координатите са... 65... Не чакай. 64, 266. Може да се ориентираш по координати, нали? Може... Кой? 240 185. Бате, как стигна до височина 240? Викаш, че височината е 100. Кога стигна на височина 100 и нещо? Кога стигна до 190, бе? Чекай, ходил до лимита. Чакай. Ам... 64 266.
Чух те. Тук си. Добре дошъл. Дай някаква храна. Дай малко, дай малко, дай малко. Размяна. Искаш ли размяна? Аз дам 2 въглища, ти какво ще ме ядеш? Имаш ли кости? Не. Таплинги? Не. Ябълки? Не. Какво имаш? Морков. Морков? Добре. Давам ти 5 въглища за 1 морков. Не, 2. Благодаря за размяната. Наядох се да... Че ти въглища... Чух крави. Валите ми лайк. Крави. О, какво правиш? Къпиш ли са? О, да, стоп. Да, биш заспал. Как ти беше сънил? Какво сънуваше? Помни так? Ой, what the fuck? Че, дай да направим само една врата. Че е място, че я сложа моята врата е тука. За хуй ти врата. За магия. Премести тази тука. Не може. Не взимате. Не. Пази се, бе. Виж защо. Стълбите ти трябва да ги направиш 3 блока тогава. И просто... Моята врата. Видя моята. Какво беше? Измайна врата. Вече измай врата. Това те разкарай се, ще си имам брат в лицето. Нямаме. Белия. Точка на кия е твоя капичка. Да ти. Опа, извинявай. Ах, ти. Казах извинявай. Казах извинявай. Да. Вау. Да, вау. Ах, влиза крипър. Ще го прави. Чека, се тръгна тъжен. Изгони го соседя му дом. Чао. Коса, бе. Ето, имам камъл съм дженерейтър. Вау,
Свърши. Той стана дживка в сон дженерит. Благодаря, че затвори вратата. Благодаря. Благодаря. Мати, прочекайте мотор. Че само... Ну какая Чао. Сигурно е бил към сон дженерейтъра. Не. Извинявайте хора, обаче трябваше да приключа видеото до сега, но се бъгна камерата и ми спря точно по средата на видеото. Така че нямам какво друго да направя, това без цялото видео, надявам се ви е харесало. Ако искате да видите на Mindbee YouTube канала, ще бъде долу в описанието. Съжалявам за звука, но просто съм на много гадно място и няма как да направя по-хубаво. Се опитам да бъде по-хубаво за вас хора. До скоро!